както на физически постустройства, така и онлайн. Решения за големи онлайн търговци. Решения като ATM услуги, гифт карти, кредитни карти, white label продукти и много, много други. Какво стои в основата на нашия бизнес и какво ни помага да се развиваме толкова години? Това е част от нашите корпоративни ценности. И те са свързани с иновациите. Непрекъснатият стремеж да имплементираме в продуктите си последните технологии, които излизат на пазара, за да създадем достъпни като цена, лесни за използване и приятни за крайния потребител продукти. Това е в основата на нашата мисия. И като говоря за мисия и за нашата стратегия, имам удоволствието да дам думата на изпълнителния директор на iCard AD, господин Явор Петров, да ни разкаже малко повече за поводът за днешното събитие, мотивите, които стоят за организирането на нашето проучване и разбира се да ви поздрави от името на компанията. Заповядайте, господин Петров. Благодаря ви. Здравейте. Надежда каза, че е неформално това събиране, но аз като хвана микрофон не става официално вече. Здравейте, Явор Петров съм аз, изпълнителен директор на iCard. Първо искам да ви поздравя и да ви благодаря, че сте тук с нас на това събитие. Аз, за разлика от маркетинга, тук ще малко изместя фокуса от една тема, която всички наричаме иновации, като една любима наша дума, като кажа, че всъщност след така повече от 10 години в бизнеса с иновации, iCard всъщност създаде нещо много просто. И това просто нещо се нарича iCard дигитален портфел. Всъщност считаме, че в iCard ние създадахме един незабележим продукт. Незабележим защо? В смисъл, че това е продукт, който ползваме в ежедневието си и на практика забравяме за неговото съществуване. Всъщност това е една вещ по подразбиране. Като пример мога да дам четката за зъби или, разбира се, по конкретния случай, портфела. За дамите, ако предпочитат портмонето, примерно. Това сме се опитали да направим с iCard дигиталния портфел. Но ако се върна на думата просто, колегите, с които работя, знаят, че често използваме едно сравнение, ще го споделя с вас, нашият продукт iCard дигитален портфел е просто като космическа совалка. Ще кажеш ти защо е просто совалката ми? Просто си, нали, 2-3-4 двигателя, здрава ламарина, 4 кресла за космонавтите, няма и кормило даже, слагат космонавтите, пускат копчето и совалката излита. Нали, простичка работа. Ще оставя на вас да направите паралела с усилията и труда, което сме вложили за да създадем този продукт, с ноу-хауто, което сме натрупали през всичките тези години. Но всъщност, както всички знаем, в примера с совалките, някои от совалките гърмят, разрушават се, има и жертва. За да не се случи това и с дигиталният ни портфел, ние инициирахме това проучване, което да покаже нагласите на хората относно ползване на финансови и платежни услуги. Бих искал да кажа, че като българска компания, iCard, така парадоксално локирана във Варна, иска да предложи качествено обслужване на своите български клиенти. Намираме се в една, бих казал, изключително конкурентна среда за предлагане на финансови продукти, до която ние искаме да се докоснат и българските потребители. В тази конкуренция, в която се намираме, заедно с всички останали колеги, разбира се, ние се надяваме да получим българския потребител да получи един продукт, който е на европейско ниво. Благодаря ви още веднъж, че сте тук. Това беше от мен. Ще се виждаме, може би, след събитието. А сега отново
нашата надежда и надежда на Римова, ще продължим. Да, благодарим. Благодарим ти, Ябор. Мисля, че е време да пристъпим към интересната за вас част, а именно какво ни показаха резултатите от проучването, което проведохме. Благодаря. Какви ще бъдат акцентите на това представяне? Ще започнем с кратък преглед на методологията, която е използвана, и характеристиките на потребителите, които включихме в нашето изследване. Кои са те, къде живеят, с какви доходи са и така нататък. След това ще видим по-настоящем какви платежни средства предпочитат потребителите, колко често ги използват и защо, кое е най-важното за тях, когато избират да ползват един платежен инструмент. Ще обърнем по-специално внимание на един тип разплащания, който не е толкова приятен за нас, но ни се налага да го правим. Обслужването на комунално-битовите ни сметки. Там ги обслужваме. И акцентът за нас – дигиталните алтернативи. Познават ли ги и използват ли ги вече потребителите на българският пазар? И до каква степен те са част от потребителските навици? Целта на проучването ни беше да изследваме потребителският опит и нагласи към различните финансови услуги и продукти. И по-скоро платежни. Как направихме проучването си? Избрахме количествено проучване, подбрахме си целева група, която отговаря на няколко основни характеристики. Хора, които живеят в големите градове, на възраст между 18 и 65 години са, задължително потребители на интернет и ползватели на смарт мобилни телефони. Обхванахме 400 респондента и събрахме данни чрез уеб-базирана анкета. Профила на аудиторията, хората, които попаднаха в нашата целева група, относително равномерно разпределени по пол, също и по възраст. Това, което се забелязва за целевата група, е, че има по-висока концентрация на такива потребители в югозападен район на планиране. Особено в София, 27% от целевата група се намира в София, а останалите 57% са в големите областни градове. Доходите, най-голямата група като доход, са потребители с доходи между 500 и 800 лева. В останалите групи имаме отново относително равномерно разпределение. Какви средства за разплащане използват тези потребители? Два са водещите методи в България за разплащания. Това са дебитните карти и, разбира се, разплащанията в брой. Интересен факт е, че дебитните карти вече изпреварват с малко, но изпреварват плащанията в брой. Много силно е проникването на нашия пазар и на банковите преводи и разплащанията през онлайн банкиране. А също така впечатление прави, че много силно застъпен като метод е наложения платеж. Защо? Ами допускаме, че това се дължи на активната онлайн търговия, изключването на сделки от разстояние, както между физически лица през популярни платформи за това, така и между физически лица и по-малки бизнеси. Може би ще обърнете внимание, че на последно място по популярност и приемственост на влизане стоят все още виртуалните карти, дигиталните портфели и предплатените карти. Те са с процентно навлизане 14% за виртуалните карти, 12% за дигиталните портфели
и 11 за предплатените карти. Всъщност, какво стои зад тези 12%, които са посочили, че използват дигитален портфел? Това са приблизително 47 800 потребителя. Много интересен факт, който установихме тук е, че тези 12% от потребителите, които твърдят, че използват дигитален портфел, всъщност при въпрос е да посочат кой е продукта, който използват, посочват продукти, които не са дигитални портфели. В голямата си част те посочват апликации за мобилно банкиране или средства за онлайн разплащания. Едва 2% са потребителите, които наистина използват дигитални портфели и са посочили бранд, който е дигитален портфел. Каква е честотата на използването на различните разплащателни инструменти? Независимо, че наблюдаваме много висок процент безкасови разплащания, честотата на плащанията с кеш е безпрецедентно висока. 61% от потребителите над 30 пъти месечно правят плащания в брой, което означава, че повече от един път на ден представителите на целевата група правят плащане в брой. Ако сравним процента на потребителите, които правят същия брой плащания над 30 на месец с карти, то е едва 5%. Относително висока и средната сума, която ежедневно всеки един потребител, представител на целевата група, носи в себе си в брой. Това са 66 лева. Интересен факт също, докато достигнахме, е, че дори потребителите, които са с много висока честота на използване на картови продукти и много често предпочитат да платят с карта, дори тези потребители носят в себе си суми в брой близки до средните. А именно, установихме по 64 лева на ден. Кои са факторите, които влияят при избора на платежни инструменти и средства за разплащане? Факторите са много, разбира се, но водещи за потребителите в България са сигурността при разплащанията. Не я изтъкват като най-важна. И на следващо място обаче се очертава чувствителността към цената. Какво им струва разплащането или продукта, който използват, и каква е поддръжката, разходите по обслужване на този платежен продукт. В допълнение на това, много важен фактор, който забелязваме, е и бързината при обработката. За днешния потребител, който има все по-малко време, бързината на обработката на плащанията се оказва ключова. Битовите сметки. Как потребителите обслужват своите регулярни комунално-битови плащания? Все още доминират плащанията на място, в физически локации. 61% от потребителите посочват, че обслужват сметките си и предпочитат да обслужват сметките си в физически локации. Сумарно обаче, онези потребители, които използват различни алтернативи за плащане и обслужване на комунално-битови сметки, които са онлайн базирани и са безкасови, надминават онези потребители, които посещават офиси. И не само, тук прави впечатление, че има разминаване между това какво правят потребителите и какво предпочитат. Какво имаме предвид? Плащанията на сметки в офиси не са най-предпочитаният метод за плащане.
въпреки че на практика потребителите го използват. Това разминаване е сигнал, че имаме потенциал тези проценти да се променят в полза на безкасовите плащания и използването на алтернативни онлайн базирани и дигитални методи за обслужване на сметки. По отношение на навиците при обслужване на комунално-битови плащания се оформят три групи, ако ги изчистим. Онези потребители, които плащат само и единствено на място, са само 40%, като това са предимно хора, които нямат собствен доход, лица под 29 години и предимно жени. Плащанията само онлайн се наблюдават при 37% от потребителите, а тук се забелязват представители на целевата група, които са в активна възраст, хора между 30 и 39 години, с по-високи доходи, живеещи в столицата и предимно мъже. Потребителите, които комбинират и двата метода, в зависимост от удобството, т.е. ползват офиси и представителства, където могат физически локации, където могат да си обслужват сметките, но и онлайн решения са 21%. Това пък се оказва, че са потребители в по-високата възрастова група, между 40 и 49 години. Отново тук се вижда, че повече жени обичат да миксират двата метода за плащане. И сега да видим какво е проникването на дигиталните алтернативи и нагласите на потребителите към тях. Започваме с безконтактните плащания. Оказва се, че безконтактните плащания вече са изключително популярни в България. 79% от представителите на целевата група споделят, че за последните 3 месеца са плащали безконтактно. А средният брой безконтактни плащания, които всеки потребител прави към настоящият момент, тук говорим за безконтактни плащания с карта, много важно, е 12 броя. Приемат се като относително сигурни и изключително удобни за потребителите. Също по отношение на плащанията с карта, изследването на възприятията за сигурността, колко сигурни са за потребителите плащанията онлайн с техните карти. Интересен резултат е, че българският потребител ги счита за относително сигурни и не се страхува да пазарува със своята карта онлайн. Как стоят нещата при безконтактните плащания с телефон? Едно от предимствата, една от най-търсените възможности, които дигиталните портфели предлагат. Едва 11% от целевата група посочват, че за последните 3 месеца са изпробвали и са плащали безконтактно със своите телефони. Средномесечно установяваме, че броя на плащанията безконтактно с телефон е по-малко от този при безконтактните карти и това са 7 броя плащания на месец. Наде, бе, дай един пример. Какво е това безконтактно плащане с телефон? Безконтактно плащане с телефон? Ами това е възможността, когато отидем на каса, на място, при който иде търговец, да не се налага да си търсим портфела или картата, ами директно с телефона, който ни е в ръката, да си заплатим сметката. Просто докосваме с телефона си терминала и за секунди от нашия дигитален портфел е взета сумата за направените покупки и ние можем да си вземем нещата и да си тръгнем.
Това са плащанията с телефон. Плащания, които са опосредствени естествено от технология и които се предлагат към днешна дата от различни дигитални портфели, които имаме на пазара. Така. Как се оценяват плащанията с телефон от потребителите, които ги използват и имат опит с тях? Възприятията са доста добри от гледна точка на сигурност. Оценката на сигурността по отношение на плащанията с телефон се доближава до тази за плащанията с карти. Освен това, разбира се, потребителите оценяват този тип плащане като изключително удобно и много бързо. Това е сигнал за добрия потенциал, който имаме за масовото навлизане на този тип продукти. Потребителите ги харесват и ги оценяват високо, с много предимства в тяхното ежедневие. Изричните изисквания. Какво очаква един потребител от своята алтернатива, дигитална алтернатива, дигиталните портфели? На първо място този продукт да бъде освободен от такси за обслужване. На второ място, много важно за потребителите, е възможността в реално време да виждат във всеки един момент, в който си отворят телефона, да могат да видят какво е състоянието на тяхната сметка, какъв е баланс им, какви операции са извършили, защото това им дава усещане за контрол. На следващо място по важност виждаме, че все още за българските потребители, и да, логично е, като говорихме за разплащанията в брой, е много важно да може да имат достъп до парите, които съхраняват на дигиталния си портфел и в брой, т.е. да могат да изтеглят пари в брой от този дигитален портфел. Каква е цялостната нагласа и оценка? Дигиталните портфели все още не са навлязли и не са масово приети от потребителите, но общото предразположение към тях е изключително положително и хората са готови, нагласите към тях са изградени, хората са готови да започнат да ги използват. Най-важното за тях, както и пред малко споменахме, безпрецедентно са таксите и усещането, че управляват през цялото време парите си. И в обобщение, какво ни показват всички тези резултати, до които достигнахме и какво можем да обобщим? Безкасовите плащания са вече факт в България. Те присъстват масово в нашето ежедневие. Независимо, че все още не се случват с дигитални портфели, за този тип продукти има изключително висок потенциал, защото имаме изградени нагласи към него, имаме сигурност и удобство като оценка на този тип продукти. Това, което е важно за пазара, за всички, които работим в тази сфера, е, че трябва да се повиши информираността на потребителите. Трябва много по-ясно да се прави, да помогнем на потребителите да правят разграничение между мобилните банкови приложения и дигиталните портфели. И с това да им помогнем да ги приемат по-лесно в ежедневието си. Благодаря ви за вниманието. Ще се радвам малко по-късно да можем да обсъдим в повече детайли тези резултати и съм сигурна, че ще имате и много въпроси по тях. Тъй като освен на текущото проучване, разбира се, ние имаме и наблюдения за пазара и за потребителите от нашия опит с подобни продукти. Но преди въпросите, искам да ви представя
колежка, Габриела Анастасова, човекът, който ръководи всички продуктови проекти и създава целият продуктов дизайн на нашия дигитален портфел. Тя сега ще разкаже какъв е той, какво представлява и с какво се отличава от останалите продукти на пазара. Благодаря. Здравейте, много ми е приятно, че съм тук сред вас. В общи линии аз съм тази, която всеки ден се изстрелва с простата свалка. Абсолютно. И в общи линии, така ще кажа някакво думи за iCard Digital Wallet. Това е най-новото ни приложение, което е за Android и за iPhone. На пазара е сравнително скоро, в началото на годината. И какво, защо казваме, че е уникално? Аз много се притеснявам, съжалявам за това. Супер си. Дали? Добре. iCard, дигитално портмоне, всъщност съчетава както вашето онлайн и мобилно банкиране, така и всичко каквото държите в вашия физически портфел. Това са всички дебитни, кредитни карти, карти за лоялност, банкнотите, стотинките, които аз лично много ме дразнят и ми тежат в портфела. И всъщност с iCard мога да правя всичко това, което мога да правя пред мобилното си банкиране и с физическия си портфел. Съвсем наскоро получихме един коментар от наш клиент, като не се сещам всъщност дали беше в маркетите или по имейл, но коментара гласеше: днес ви гласувах пълно доверие, оставих всичко вкъщи и излязох само с мобилния си телефон и iCard. Плащах с телефона си навсякъде, използвах картите си за отстъпка, даже изпратих пари на приятел, докато пих кафе в парка. Като го прочетох, искам да ви кажа, че ми стана много мило и така много се зарадвах, много съм горда с този коментар. По простата причина, че всъщност това е всичко, което ние искаме да дадем на нашите потребители. Сигурност и свобода да правят всичките си ежедневни действия, да плащат безконтактно с телефона си, което очевидно разбрахме, че не е чак толкова популярно. Да имат визия в реално време какви средства разполагат, да виждат транзакциите си, да изпращат пари на своите приятели, семейство, роднини, като това е без такси, и да пазаруват сигурно онлайн с виртуалните си карти. Тоест, това е всичко в iCard, тоест всичко, от което един нормален потребител има нужда. Какво друго още мога да кажа? Изтеглете си приложението. В каква посока ще развиваме iCard? Това, което така предстои пред совалката в нашата платформа, е да поканим търговци, които да имат възможност да създават виртуални карти за лоялност и програми за лоялност и чрез iCard да общуват с своите клиенти, да им изпращат промоции, оферти. Като казвам под общуват, говоря в контекста на чат. Това също е нещо, което ще бъде добавено и развито в портфела. Тоест, всички ние сме си свикнали да си чатим, да си непрекъснато да си пишем съобщения. Защо не е да го правим в iCard, да си изпращаме пари междувременно или да искаме пари от своите приятелчета. И да пазаруваме. Да пазаруваме, естествено, да. Най-любимото да пазаруваме. Да, да пазаруваме. Ами аз, да, определено много пазарувам с iCard. С виртуалните си карти. Имам много виртуални карти, отключвам ги, заключвам ги и плащам във всякакви съмнителни сайтове, защото
Не се притеснявам, че моите пари могат да бъдат откраднати. Те са на сигурно място в iCard дигиталния ми портфел. Благодаря. Благодарим ти, Габи. И сега е време за вашите въпроси, формални и неформални разговори, в които ще се радваме да споделим още информация и да ви разкажем още за опита ни с всички типове платежни инструменти, включително и най-модерните, търсени и обсъждани през последните месеци дигитални портфели. Ако някой има въпрос, пременя микрофон, ще се радвам да го поделя и при Мария също, да, тя ми го дава знак. Разбира се. Супер, много благодаря. С някои от вас се познаваме други ден. Антон Герунов съм, Локсенти, направим информационна сигурност. Понеже ние много дълбаваме информационната сигурност и това, което постоянно виждаме, е, че има много различно поведение в сегмента на милениалите. Нали, тези хора, които сега са активна възраст, те първа навлизат на пазара на труда, те много трудно ги хващат традиционните платежни услуги, те имат много по-различно поведение в сигурността. Нали, това го имахме дискусия вчера с Виза, нали, това е един проблем, който е от цялата индустрия. Така че на мен ми е много интересен въпроса, дали вашите милениали имат по-различно поведение. Тоест този сегмент, дали действа по-различно спрямо другите сегменти, дали са много по, дали може много по-лесно да бъдат хванати в мрежата на финансовите услуги, или по-скоро искат да имат тази независимост, която им дава нещо от типа на криптовалутите. Така че това е интересно, дали са видели вашето проучване. Ами, всъщност в обекта на нашето проучване това не беше застъпено като тематика, но от анализите, които правим, първо има много голяма разлика в поведението от пазар до пазар. За българският пазар все още не се виждат такива тенденции на силна чувствителност и търсене на алтернатива в лицето на криптовалутите, но очаквам тези трендове да се пренесат и в България. Това, което виждаме е, че приемането и навлизането на тези тенденции става по-бавно при нас. Това беше моментна снимка, моментна снимка на пазара. Дали можете да изведете някакви тенденции от тази моментна снимка спрямо ситуацията прямо преди 6 месеца, една година? Какви закономерности в развитие? В развитие това, което е вече очертано като тренд, увеличаване на дела на безконтактните разплащания, ние го споменахме. Със сигурност те са, считаме ги за масово приети. Хората познават безконтактните знаци, както по картите си, така и по терминалите, и много лесно се ориентират как да платят. Дори подсказват на касиерите, показват картата ми безконтактна, искам да си платя така. Друга тенденция, която е свързана с изменението на потребителското поведение, увеличава се делът на плащания онлайн с инструменти като виртуалните карти. Един инструмент, който доскоро беше непознат в България. Бавно, но виждаме ръст. Говоря за нашия опит и нашата клиентска база. Спрямо представителната извадка и целевата група, която е включена тук, да, виждаме, че този процент все още е нисък, но хората, които познават категорията продукти дигитални портфейли, прогресивно увеличават честотата на използване на инструменти като виртуалните карти за онлайн пазаруване. Тоест, когато потребителите са запознати с предимствата и ползите, личните ползи от един такъв продукт в тяхното ежедневие,
все повече им се доверяват. Не знаят как ще разберат, че плащайки с една виртуална карта, той може да се прехвърли някаква сума, конкретно плащане, да затвори, изтрия картата, да се извади нова или да я блокира за онлайн плащане. Какво всъщност правите с дигиталната карта, виртуалната карта, защото има доста понятия, които циркулират и в медиите включително. Дигитална карта, виртуална карта, средният потребител не е много добре запознат. Питането ми конкретно на това проучването, даде ли са резултат до колко потребителите са запознати конкретно с терминологията, просто изяснения, и доколко те оценяват някакви плюсове на конкретен продукт като виртуалната карта. Благодаря за въпроса. Изключително важен за нас. Нашата стратегия по отношение маркетинга и комуникацията на дигиталния портфейл има заложено като основна задача да работи с потребителите по отношение информираност, по отношение обучение, по отношение създаване и представяне достъпно на, как да го обясня, примерите в ежедневието на всеки, как да си помогнат всъщност да усетят, че с дигиталния портфейл може да си спестят усилия, време и да се предпазят. Така че не само по отношение на виртуалните карти, ами и по отношение на другите услуги, които са комбинирани в едно решение като дигиталния портфейл, имаме необходимост и ще работим в посока конкретни кампании с разработени ресурси, с активация на клиентите, срещи, тестове, клипове, уебинари, в които да обсъждаме точно тези теми. Да изясняваме понятията, да изясняваме приложенията и ползите от различните продукти. В проучването не сме влезли в такава дълбочина да изследваме всеки един конкретен инструмент по-отделно, но знаем от общата пазарна информация, че да, има необходимост и има изоставане по отношение на тези инструменти. И още един въпрос, говоряки за дигитален wallet, портфейл. Колко е достъпен той за крайния потребител? Всички знаем, ако трябва да се отворим банка сметка, отиваме, чакаме на гише, даваме документи и отваряме. Какъв е процесът? Тук може би по-скоро е към Габриела този въпрос. Колко е улеснено това? Може ли да стане дистанционно? Трябва ли да се отиде в някакъв офис? И въобще цялостно експириенс за един потребител? Ами, значи първо нашите потребители просто трябва да изтеглят приложението от App Market-а или от Play Store-а. И след това много бързо и лесно се регистрира с минимален сет от данни. Не е необходимо потребителя да отиде в офис, не е необходимо да се чака на дълги гишета, нито да извършва каквито и да е било други затормозяващи дейности, както при отварянето на една банкова сметка. И тук дамата до мен се регистрира, докато чакахме да стане 10:30. За колко време беше? Може би 5 минути. Мисля, че още общите условия. Така че го знаем. Значи имаш още 4 часа. Да, примерен потребител, който ще прочете още тези условия. Но да, всъщност регистрацията става много бързо, лесно. Просто създава си акаунт, който е така нареченият стартър. След което, ако клиентът пожелае да използва пълната функционалност на приложението и да има по-високи платежни лимити, тогава преминава през един кратък видеочат, който трае 5 минути и прави му се снимка на личния документ, и с това цялата драма по регистрацията и верификацията приключва за много кратък период от време.
на това, което се случва в банките. Свързани с основен акаунт, който е родителски акаунт, и той да има пълни права и средства за управление на детската сметка и картите, които са издадени към нея. Същевременно това имаме разработка и отворен проект за премиум акаунт, който ще бъде с който е вече за по-високият стандарт и по-висок клас клиенти. И не знам какво друго ще бъда да. Да, отговорът е работим в посока сегментиране, за да можем да предложим адаптиране към нуждите на различните типове потребители, продукти в скопа, в рамките на дигиталния портфел. Това е ключова задача за нас. Трансферите като цяло в България са нещо, което е, как да кажа, непознато и неизползваемо. Но да, за клиентите, които са в Европа, това е начин, по който те могат да изпращат и да получават пари в рамките на 10 секунди, като говорим за SEPA Instant. И да, това нещо наистина се случва. Аз действително ще изпращам превод до друга платформа по този начин, чрез SEPA Instant в рамките на 10 секунди. И това е също метод, чрез който много по-лесно и евтино може да се зареждат пари в дигиталния wallet. Защо казва, че не приложимото? Защото това е трансфер, който трябва да бъде във валута евро. Както знаем, всички ние в България имаме сметки в лева и някак си трудно разбираемо е как си изпращаме трансфер в евро и че всъщност няма значение каква е валутата на сметката и така нататък. В общи линии за мен това не е услуга, която е разбираема за България. Рядко се правят и затова поздравление, надявам се, че има някои.
всички изследвания показват, че финансовата грамотност в България е доста ниска и тя се открива не чрез въпроси ползвате ли дигитални карти, а след това като ви изпитаме дали те разбират какво значи дигитални карти, т.е. като така речите контролни въпроси, вие посочихте някакви тези. Когато сте оценили тази в групата, имате предвид въпроса дали ползвате тази финансова услуга или тези, които сте проверили, че наистина я ползвате чрез грамотността. И защо колко голяма тази таргет група, това не преща реално, като оцените реално. Значи това ми е първият въпрос. Предполагам, че с анкета по интернет, така ли е онлайн да направим проучването. В България по принцип за финансови услуги онлайн проучванията не дават достатъчно качествена информация. Не знам тази организация, която ми е направила проучването. Защо? Това е, което разбира повече от мен изглежда в тази област, но финансовите измами в България по телефони, интернет и навсякъде са направени много чувствителни и не отговарят. Примерно, ако питаш, имаш ли банкова сметка, те ти казват не, защото е възможно чрез тази анкета някак си да издивиш банкова сметка или нещо друго. Тоест, този тип информация малко не е изцяло. И още един въпрос имам аз, свързан с резултатите от проучването. Като цяло, вие сте отграничили тази група възраст и по местоживеене. Защо сте изключили останалите извън тази таргет група? Защото проблемът в България е, че ние използваме все повече или клиентската база се разширява в отношение на една и съща група, която е хората в вашата група, а нашия проблем е, че останалата част е non-bankable, не е финансово обхваната, т.е. имаме много ниска степен на финансово покритие. Един от проблемите според мен е, че хората се давят в информация. От липсата на информация сега се давят и ето и тук повечето въпроси, свързани с притесняване за това, какво представлява този портмоне. И това е проблемът, че има прекалено много информация, нямаш синтезирана, ясна. БНБ направи в сайта си хубава бутика, в която може да намериш много концентрирана информация, но се опасявам, че по вашите продукти няма така. Така че хубаво помогнете на БНБ да обогатят малко речника си в тази област. И към вашия изпълнителен директор, печелите ли? Аз започнах направо от финалния въпрос. Като цяло, за да може да се печели в един такъв продукт, ясно е, че трябва той да бъде масов. Тъй като видяхме всички, чувствителността на аудиторията ние сме покрили, ясно е, че той е без такси за обслужване. Един такъв продукт печели транзакционно, всъщност, и с допълнителни услуги към потребителите. Т.е. за разлика от традиционните банкови продукти, които печелят от кредити, депозити и инвестиции, месечни годишни такси, обслужване на гишета и печелен транзакционни и допълнителни услуги, специално в този продукт. Т.е. естествено, за да се случи всичко това, тъй като това са някакви промили, би ги нарекал като печалби, ние трябва да постигнем някаква критична маса. Т.е. ефекта на лавината, да го наречем, който считаме, че наближава. Искам да ви поканя, аз чета лекции по лични финанси в 6 университета. Да дойдете пред моите студенти да представите нашата продукта. Супер! Ще съм благодарен, да. Добре. Благодарен. По отношение на въпросите за изследването, всъщност имаме колега от Експлика, който ще може да разкажа детайли, защо сме направили такъв дизайн на проучването и защо сме формирали така целевата група. Да, здравейте, казвам Саси Георгиева и представлявам агенция Експлика. Това е агенцията, която реализира този следователски проект, възложен в iCard. Бих искала да отговоря на двата въпроса, защото на практика моят отговор включва и двата ваши въпроса, а именно метода на регистрация, защо се спряхме на онлайн проучване пред другите недигитални алтернативи.
част от арсенала на всяка изследователска агенция и защо се насочихме именно към жителите на тази конкретна целева група. Причината да се спрем на онлайн проучване като метод на регистрация е много тясно свързана с спецификата на продукта. Нормално е, интересувайки се от продукт, който е изцяло предназначен към лица, ползващи интернет и смарт устройства, да ги открием онлайн. Това вече не е невъзможно. Повечето големи онлайн панели, дори в България, могат да осигурят добра представителност на резултатите, към каквато сме се стремяли тук. Извадката е структурирана спрямо от данни на НСИ, така че да възпроизвежда характеристиките на тази целева група, с което отговарям и на следващия въпрос, защо именно тази група. Отговорът се крие и във вашия въпрос. Вие казахте, споменахте таргет група. Мога да се позова на това, което представи Надежда. Тя също неколкократно спомена думата целева група. Разбирате, че една профит-ориентирана компания, каквато е iCard, все пак има така определен целеви сегмент, дотолкова доколкото нейните продукти са предназначени за конкретни потребители. На база на много проучвания, които сме регистрирали годините, ние знаем, че най-активните ползватели и най-висок потенциал представляват именно жителите на градовете, поради по-голямото проникване на финансови услуги сред тях. Така че, мисля, че отговарям на въпроса защо градско население, възрастта 18-65, бидейки най-активни потребители. И може би тук бих искала и на Антон Геронов, тъй като също чувствам, че въпросът отчасти мога да дам отговори на твоя въпрос, касаещ милени или те. Конкретно тук в това проучване милените не са така от специфичен интерес, поради не много големият размер на изследваната съвкупност. Не е невъзможно, разбира се, да се правят анализи. Даже ние сме ги направили, някои от тях спомена самата Надежда, ще ви припомня. Това, което по отношение на българските милениели е важно да се знае, всички говорят за милениелите, но никой нищо не знае за тях в България. Те не са така масови изследвания, както в Америка, да кажем, където започва тази теория за поколенческата теория, корените й. Българските милениели, макар в един, както всички други, около 15 годишен възрастов интервал, което на фона един живот изглежда нищо, е много широк. Когато говорим за поколенчески специфики, 15 години са много. Ние тук, ако приемам като долна възрастова граница на милениалите, 96-та година, така общо приетото, да кажем, 95-та, 96-та, спори се по въпроси следователите, ако приемем тази година като долна възрастова граница, ще забележим, че всъщност на тази възраст българските милениали са често пъти по-скоро горната възрастова граница. Искам да се позова на тази, която около 2005-2006 година. Те често пъти са финансово зависими, изцяло финансово зависими от своите родители. Младите милениали, тези, които са до 29 години, както самата Надежда посочи, предпочитат все още касовите плащания. Причината за това е, че те често пъти нямат собствен доход. Все още някои от тях не са навлезли реално на пазара на труда. Аз познавам хора на 27-8 години, които те първо започват първата си работа. Докато следващата група милениали, тези 30-39, както спомена Надежда, са именно тези, които първи възприемат технологията. Това са тези, които в най-голяма степен плащат само и изцяло онлайн. Така че говорих и за милениали в България, нека имаме предвид, че имаме поне две поколения милениали в рамките на тази 15-16 годишен възрастов интервал. Интересни са милениите в България, те първо предстои да разберем повече за тях.
за следващото поколение след тях. Примерно, очевидно, че тенденциите, които ги виждаме на Запад, нали, те ще дойдат рано или късно. И това, което правят техните милениали, е, че много, много купуват нетрадиционни финансови услуги. Нали, примерно, аз веднага се сещам за Робин Худ като модел. Нали, Робин Худ, това е една анти-естаблишмент финансова организация, която се опитва да хване точно тези млади хора, които не вярват в банки, тези, нали, хора, скучни хора с костюми де-факто. Нали, и се опитва наистина да хване този сегмент. И на мен ми е любопитно дали растящите доходи на това поколение на 30 години милениалите всъщност ще ги насочат извън най-стандартната банкова система, която са карти, гифт карти, разплащания, контактни, безконтактни, касови, безкасови и към някаква малко по-различен тип услуга. Така че това е според мен нещо, което ще наблюдаваме. Отговорът е да. Може би още не го наблюдаваме. Децата на възраст 30-39 години най-често са и тези, които имат най-високи доходи. А както така недосмислено демонстрира и проучването, лицата с по-високи доходи са по-склонни да възприемат новите технологии. Много по-бързо ги възприемат, по-масово ги използват. От друга страна, по-младите, тези, които все още плащат касово, те пък когато възприемат технологията, я утилизират много по-активно в своя ежедневен живот. Те свалят множество приложения, използват ги масово и максимално се възползват от технологиите. Финтех частта им, може би в момент, в който достигнат по-голяма финансова независимост и стабилност. Ние са правили доста изследвания на тази тема. Голяма разлика между тази възраст, тези, които са минали през образователната система и тези, които не са. Значи, тези, които са минали през образователната система, са по-консервативни в финансовото си поведение, отколкото тези, които не са. Тоест, апетита за риск намалява с образование. Риск от отношение финансовите услуги. Така че, много интересно, освен това, огромни разлики има между това. Аз преподавам повечето университети и във УЗАФА. Не може да си представите каква разлика има между нагласи, отношение финансовите услуги на студентите тук, във УЗАФА, частен университет, по-скъпо образование, по-качествено и масовия, Пловдивски университет. Значи там учат студенти, които родителите им не могат да си позволят дори да ги изпратят в София да учат. Така че там е другата група. Огромна консервативност в Пловдивските ми студенти, много по-отворени, всички, те знаят повече от мене за нови дигитални услуги. Страхотна разлика. Ние изобщо не говорете за поколение като такова, защото в България е страшно диференцирани са възрастовите групи вътре, по местоживеене, по образование, по всичко това. Ние просто нямаме понятието за някаква интегрална оценка. И всички тия макро неща трябва да върват по-скоро към таргетиране на групи, за да виж. И записа се, това е много важно. Да таргетираш не голямата група, да виж вътре по-групата и на глас. Адски се различи. Но това мене много ме тревожи, че нямат образованите, млади хора, милениумите, те нямат апетит за риск, а без риск няма печалба бе хора. Няма как. Ако не рискувате до 29 години, кога ще рискуваш на 60 като мен? Няма да стане кара. Давам им портфели, казвам, ето ви 10 милиона и ви давам виетнамски дом, валут портфели да ми направят, част от парите в валути, част в ДЦК-та, част в корпоративни акции, злато и сребро, еми потрясаващо е. Злато купуваме, 70% от портфела в злато. Викам, защо не купите гръцки ценни книги, бе? Не знаете ли какво ще се случи след една година, две години? Ще се върнат към AAA, мога да стигнат. Няма го апетита за риски. Това сме ние виновни преподавателите. Не знам дали има някой тук. Ние ги учим, че да ни, особено тия да четат управление на риска. Не дей да излиш от вратата, защото 0,5% е шанса ти падне керамида или да бъде няма. Значи, това беше директно в моята градина, тъй като не знам дали всички знаят, аз чета точно управление на риска. Не, аз хвърлям в кука всичките тези учебници, в които не започват с това, че ако нямаш риск, няма печала. Точка. Това движи света, риска движи света. Колкото и да не ги кажа. Може ли да върна полето малко след пак на... Не всички сме милениуми. Какво мислите по отношение на риска? Става въпрос за следното. Логването, както всеки на смартфона ви е с пин-код, който е 4 цифри. Дадено за разлика
най-ценното приложение. Това е възможността за ловане с електронен подпис за смартфон. Това, между другото, този въпрос се задава от вашия клиент на нашите гишета и той не е хипотетичен. Аз се извинявам, обичам теорията, това е страхотно, но да се върне малко където на реалността. Този въпрос е доста ключов, почти става все по-ключов. Всички вие четете и знаете за това, че щом веднъж си в интернет, а вашия телефон и без вас в интернет, значи той е пробит или ще бъде пробит съвсем скоро. И пак казвам, за разлика от всичките други 20-30 приложения на вашия телефон, този за портфейла ви е някакси много по-ценен от всички останали. Приложението ви биха били пробити. Ами аз може би съвсем отгоре-отгоре този път, за да не затрудняваме аудиторията този път. Леко в по-техническата си, по-техническата си. Въпросът е има ли тенденция да се върви нататък като разработки? Ами тенденциите, според мен в световен глобален мащаб, са към биометричните защити, лично според мен. Електронните подписи са нещо твърде физическо, което е чудесно и се ползва, но не на всяко и в новите технологии може да се ползва. В смисъл, не е удобно, искам да кажа, за използване. Не е практично, да го наречем, от комерциална гледна точка. Дали са сигурни телефоните? Да, сигурни са. В смисъл, компютрите също са сигурни. Затова има антивирусни програми, затова има, нали, специални приложения за телефони. Има технологични методи, по които се изолират, както и в нашите приложения, дадени функции, те са недостъпни, те се отключват, се декодират с, да кажем, случая биометрични данни или с тази въпросната 6-цифрова парола. 6-цифровата парола е нещо доста сложно за догатване. Нали? То обикновено, тъй като, нали, ние също имаме, би казал, доста сериозен отдел по информационна сигурност, нали? Аз винаги се шегувам с теорията за албанския хакер, нали, който праща един имейл, нали, по почтата, който пише: аз съм албански хакер, обаче ние сме много назад в технологично отношение, не мога да ви заразим компютъра, ако мога да се стартират и той приложим. Проблема идва от по-скоро от познати, близки, приятели, т.е. от физически хора. Такава някакво хакване, което идва по електронен път, е много нископроцентно вероятно. Според мен, и въпреки всичко са вземете тези защити, знаете, че постоянно изтичат и в преста, т.е. те не изтичат, те се публикуват информация за ели коя си банка, ели колко си милиона и така нататък. Ами случват се такива неща. Борбата е единия гони, другия бяга по-бързо и така е. В смисъл, затова казвам, че информационната сигурност, да, със сигурност е много застъпена също и при нас. Нали? Няма как. Тъй, че това е горе-долу моето обяснение на въпроса. За електронен подпис не е със сигурност. Ако може да допълня отговора към вашия въпрос, извинявайте, да който не познава, казвам се Лъчезар Бейков. Принципно, технологията за електронните подписи е позната на Запад, може би преди повече от 30 години, те вече се приемат като цяло за морално възприятие. Всяко едно средство, което се свързва с компрометирано устройство, се смята за компрометирано отново. Т.е. физическата връзка между вашия електронен подпис и компютър, който вие работите, също се компрометира. В този случай няма пин, който да ви спаси. Идеята на бъдещата идентификация е идентификацията да се случва от две устройства, които не са взаимосвързани и са разделни една от друга. Затова повечето издатели на електронни подписи в България в момента работят по издаването на облачни кепове. Т.е. идеята на облачния кеп е, че той е някъде там в облака, има определено security, не искам тук да вземам думата от издателите на електронните подписи, но самата технология, първо няма как да включите електронен подпис за мобилен телефон, надявам се това всички е ясно. Второ, може да го направите, ако той някъде в облака е защитен посредством, както колегата каза, с вашата биометрия, дали е ирисово разпознаване, дали е face recognition, дали е fingerprint или нещо друго. Но основната, самия бъдещето на електронен подпис, такъв какъвто всички познаваме ние в България последните 10 години, то ще бъде променено. Няма как самите устройства да останат същите. Няма как ние да вървим с картата по този начин. Първо, знаете, необходимо е софтуер, който да се инсталира на всяка една машина, където сядате да работи. Нали, разбирате, че човека, който е на 17 години, няма как да го накарате да си
носи с него софтуер или да влиза някъде да го свали, при положение, че има много по-удобен метод за работа. Затова технологията еволюира по нуждите на потребителите, които ги използват. Няма, по мои данни, няма нито един човек, който от милениум поколението работиш с такова свързаност. Повечето предпочитат софтуерни токен устройства, различни видове, Google аутентикатори и така нататък. И това е нещо, от което всички ние можем да се насочим така на софтуерност. Благодаря и се извинявам, ако съм изявен. Аз благодаря, беше много полезно, но аз не с това започнах, не съм определение, но това е да бъде. Аз също отдавна не съм от това поколение, но все пак... А иначе българския законодател не е чувал за биометрични данни и в България за сертифициращи доста услуги за идентификация на цели. Да, това е идентификация, ние разширяме физически във всеки ден от офисите на банката или на търговеца. Но те от българския законодател чул за биометрика, но по-скоро няма дефиниция. Какво означава това? Нали? Иначе се споменава тази дума в някакъв текст. Okay. Да. Ами, благодаря ви за това, че станахте част от нашата бизнес закуска. Надявам се, че ви е било интересно. Само да кажа, тук още закуска нямаше. Да, и може би за тези от вас, които са чакали през цялото време закуската, време е тя да започне. Искам да ви поканя да се подкрепите с нещата, които сме ви приготвили. И разбира се, да ви поканя да продължим разговорите си по темата в още по-неформални разговори.